изпратихме и втори оператор там на място, за да можем да имаме пълна картина от всичко това, което се случва и ще се случва. Виждате в този момент как извеждат нападателя, естествено с хора, които го налагат и продължават да го налагат от залата. Нека да видим и ако можеш, Митко, събери също така и информация какво се е случило в този момент с този нападател. Дали вече службите са задействали, дали той е арестуван, къде е отведен също така, защото трябва да изпратим екипи наистина и там, където той е задържан и отведен, в кое районно управление. Моля ти се, осторожно събери тази информация, за да я предадем на зрителите. Отново повтаряме, Ахмед Доган буквално към 12 и нещо, 12:30 бе нападнат, между 12 и 12:30 бе нападнат от човек на сцената, докато говореше своето слово. Наистина, доста, ако трябва да бъдем точни, около 12:30, 12:40 се случи всичкото това нещо. Виждате Лютви Местан в този момент, който излезе и каза, че Ахмед Доган е добре. Така че, уважаеми зрители, оставаме и следим това, което се случва на 8-та национална конференция. Това, което каза, дали като някакво предзнаменование, Ахмед Доган в началото си на словото каза, че тази конференция ще бъде запомнена. Всички очаквахме той да си подаде оставката на тази конференция, но никой не очакваше да се случи именно това, което се случи буквално преди около 30 минути, а именно Ахмед Доган бе направен опит за публичен разстрел, докато той говори на сцената. Дали само заради това, че нападателят и неговото оръжие засече, или просто късметът на Ахмед Доган отново проработи, но не се случи. За щастие не успя този нападател да убие или да нанесе тежки травми. Виждате как Ахмед Доган свира мене в момента, в който видя какво е насочено към него, а именно пистолет и нападател. Виждате ясно и лицето на този човек. Кой тепърва предстои да се осъществи, да се узнае и да се разбере кой е този човек, кой е този нападател. Но факт е безпрецедентно. Ахмед Доган бе нападнат по време на 8-та конференция на ДПС. Мите, дали ме чуваш? Чувам те, Цецо. Току-що разбрах, че премиерът Бойко Борисов е наредил Цветан Цветанов да дойде тук на мястото на покушението, където естествено можеше да има по-друга развръзка. За щастие всичко мина както трябва. Слушах и това, което ти казваш за засичане на пистолет. Може би до някъде за това нападателят пазеше и тази дистанция, но аз лично няма как да чуя отгоре дали имаше така натискане на спусъка. Това естествено могат да го кажат криминалистите, които ще разследват този случай. Това, което ми направи впечатление, още веднъж казвам, буквално се случи пред очите ми, е, че около оръжието, което беше тук на пода в залата, стояха хора на ДПС. Един човекът, който беше най-близо до него, беше Христо Бисеров, беше направил разкрач и де-факто пистолетът беше под краката му, след което той извика един от делегатите, който му донесе 2 бели листа и Бисеров хвана оръжието с тези 2 бели листа, което не знам дали пък няма до някаква степен да повлияе на разследването. Това, което успях да видя аз, е, че става въпрос за газово оръжие, което всъщност така може да е пригодено и за бойни патрони. От тук нататък настъпи именно голямата суматоха. Доган, който беше паднал зад трибуната, и оттам нататък линча на неговият нападател. Нека да се опитаме да потърся някой тук, но всички в момента са
взети или отказват коментар. Ще помоля Валерия Велева да чуеме. Да, нека да чуем, ако имаше връзка с оператора, нека и той да дава Валерия Велева, да види какво може да каже тя и да добави като акценти. Виждаш, те се отказват коментари. Окей, смисъл такъв, виждаш, Цецо, каква е суматохата. Предполагам, че събеседници трудно ще намериме в този момент. Това, което пък успях да видя на компютърът на един от журналистите, който въртеше кадрите, там вече ние нямахме камера, се виждаше как нападателят е влачен по стълбите на НДК надолу. Естествено, падна и един от охранителите на НСО, защото наистина това, което успях да видя, имаше много